Днес ще играем на Clash of Clans. Единственото, което се е променило от този епизод е пуснах да се апгрейва Wizard Tower към левел 3 и това към левел 5. Атакували са ме! Взели са ми 100%, атакували са ме с 200 арчера на 4-ти левел. И ако са ги пускали така, това не е хубаво. Това не трябва да стои там. Това ще го преместя там. Така ще е по-добре. Защото обсега му ще бъде някъде... толкова да, ще може да го населя. Така е по-добре. Това... Да. А другия мортър? Какво? Тук няма друг мортър. Нищо. Добре. Сега ще направим една битка. И мисля само това да бъде за този епизод. Просто защото... Честно ви кажа, шегувам се, просто няма... Не знам защо не знам вече какво да говоря. Добре. Сори, ако клипа стане твърде дълъг от търсене на... Не знам се какво там, тези неща. Този не мога да го бия с тези единици. Как можах? За мен имам една стратегия и правя така. Всеки път се местя в друг клан. И сега, винаги гледам как се разви един донейт. Добре се развиват донейтите. След това реквествам. Както виждате, тук има доста 7 левел. Окей. Това е доста добре. 7 левел Giant ни донейтнаха току-що. 7 левел Giant. Просто го вижте колко яко изглежда. Добре. Това е добре. И сега дали ще ви покажа колко пъти са ма киквали от клан. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. От 22 клана и то за последните 7 дни, 4 часа и 38 минути. Може да гледаме една битка на бързичко. Танха левел 9. Ето е тук. Драконик втори левел. Ти сериозно ли? Честно ли? Не се сещаш. Чар дефенса ще стреля. Добре. Не знам, сеща ли се или не. Че просто... Карай. Сега виждате ексбола, колко бързо стреля и колко голям му е обсега. Да, доста голям е. Това не взима дейми, че ги отблъсква. Има 7 на 4 левел. Тук е един на 5 левел. И един хилинг поушън. Няма да успее да ги види, за това съм сигурен. Даже спавна един дарк. Глупости. Защо постоянно казвам дарк? Там виждаме чарко. Нещо такова. Добре, свърши битката. Този клип може да бъде 5-6 минути. Не съм никой. Сега Ето пак!
Пак съм кикнали от клана. Това, че съм дошъл и съм реквестнал, веднага не означава нищо. Поне според мен. Добре, извинете, това не беше хубаво. Нали? Да, аз се знае. Искам елексир! Лексир! Сега, ще търся 3 часа да намеря някой човечец. Той има много пари. Не ми трябват! Не ми трябват толкова много пари. Извинете. Как може да имаш по-малко пари от мене, бе? В момента искам купи. Купи! Знам, няма много. Всъщност, все още не. Ще разчитам, понеже не искам да ги хабя. Нали... Не. Това беше грешка. Уизардите ми ги убиха. Само да убият ар-дефенса. И ги смачках. Брах ми парите. То гоблинчки там стабилно се убират. Да. Окей. Не, това беше грешка. Няма как. Просто те свършиха и това ми е последната... Всичките се разсвърчаха. Що не? Що да не се разсвърчим? Трябва да взема единствено и само 2. Кой го интересува? Аре бе, Уизард, на тебе разчитам. Please, forget me. Моля ти се. Как? Явно не трябва повече Уизарди. Вижте, как го измъчиха. И сега ми остава само една звезда. Една звезда. Просто... Трябва малко да я едитнем. Явно тебе ще махнем. Малко ще ги намалим. Ще сложим така. Сейф. Така е по-добре. Така наистина е по-добре. Всъщност... Трейн. Добре. Пуснахме ги. Всъщност, чакай, отдавна не съм си пускал полшани. Събира 2, това е 2. Окей. Добре, това беше от мен за този път. До другия път.